Веднага след него Павел Цонев с зеления волкигар. Трети Кавънчо Здемир, малко изостава за тях Александър Щерев. Не е обаче голяма разликата между отделните автомобили. Тук всяка една грешка, всяко завъртане би струвало скъпо и може да доведе до промяна в класирането, така че гъста трябва да се настъпва до края от всеки. Остават до края. Води все още Иво Цонев, следван от Павел Цонев. Зад тях Кавънчо Здемир и четвърти Александър Щерев. Най-висока скорост. След това е доста по-сложно тук на завоите, но виждаме, че първите трима се движат наистина много близо един до друг. Малко зад тях Александър Щерев. Половява вече четири обиколки остават до края. Продължава Иво Цонев да води, следван от Павел Цонев, Кавънчо Здемир и Александър Щерев. Три обиколки до края, за сега се запазва статуквото от старта. Иво Цонев първи, след него Павел Цонев. Трета позиция за Кавънчо Здемир, четвърти Александър Щерев. Припомняме, първите двама се класират за следващия кръг, който започва директно само към тези автомобилисти. Ще се присъединят Алекс Язов и Калин Стефанов. Първите двама, Иво Цонев и Павел Цонев, по всяка вероятност те ще продължат във втория кръг на директните елиминации, освен ако не стане, разбира се, някаква грешка. Има и такава вероятност до края. Зад тях Кавънчо Здемир и Александър Щерев. Остава съвсем малко до края на директните елиминации. Сега пилотите влизат в последната си обиколка. Сериозна предина виждаме тук на старта. Почти цялата права аванс за Иво Цонев и Павел Цонев, следвани от Кавънчо Здемир и Александър Щерев.
вече приближаваме и финала. Ще видим карирания флаг за Иво Цонев. И запада от Цонев. Браво на двамата пилоти, които продължават. Браво и на Каванчо Здемир и Александър Щерев, които за тяхно съжаление отпадат. Сега Иво Цонев и Павел Цонев ще продължат борбата в директните елиминации. Към тях обаче ще се присъединят Александър Язов и Кали Стефанов.